първо бих искал да изкажа огромна благодарност от мое име и от името на моите колеги за тази великолепна идея, която Кирил сподели с нас преди няколко месеца, че на път за поредната годишна среща на медиите, което Българската телеграфна агенция организира, да спре делегацията тук и да поднесе почитание и венец към това, което са направили нашите предци преди 155 години. Мисля, че това е знаково, защото първо тук е създадена най-старата национална организация. Тук на това място се е намирала къщата, където е църквата на Хаджи Варвара Хадживелева, която е една будна българка и тя е предоставила къщата си за учредителното събрание за създаването на Българското книжовно дружество. За онова време това е било наистина велико постижение, защото може да си представите един народ, който няма държава, да се събуди и неговите най-светли умове да създадат Българското книжовно дружество като един от ключовите елементи на българското възраждане. Те са си давали сметка за значението на езика, на историята, на културата, на корените на българите и не случайно в началото това е била и основната цел, но в учредителния устав е записано, че основното е да разпространява просвещението сред целия български народ и да го нареди наред с другите народи. Много съм благодарен също така, че вие, Българското национално радио и Българската национална телевизия, поемайки един почти 10 годишен път, за да празнуваме 1350 годишнина от създаването на българската държава и 14 века България в Европа, включихте нашата годишнина, като е една от първите, които да се отбележат заедно с 200 годишнината на Рибния буквар, за който отбелязахте. И по този начин показвате важността на нашата институция и надявам се, ще внушите и на тези, от които зависи бъдещето на България, къде да концентрира своето внимание, а то е в образование, наука, култура, от което зависи цялата ни държава, защото всички знаем добре, че на България най-голямото богатство са хората.